Давам думата на главен асистент доктор Верислав Станчев да представи организация на труда при дистанционна работа в условията на пандемия, проблеми и решения. Заповядайте, доктор Станчев. Ще се постарая да бъда кратък. Темата е организация на труда при дистанционна работа в условия на пандемия, проблеми и решения. Дистанционната работа има редица плюсове, но при нея съществуват и много проблеми. Определението за дистанционна работа е записано в Кодекса на труда. Само ще акцентирам, че работа от разстояние е популярно като работа от вкъщи. Но това не е точно така, защото работа от разстояние може да бъде работа от дома, мобилна работа и работа в телецентрове. Като мобилната работа вече се разпространява по-широко в България, телецентровете са така сравнително по-малко разпределени, но някои специалисти казват, че това е бъдещето. За някои сфери на като сигурността, например, може би там е определено това ще бъде бъдещето на дистанционната работа. Условията на пандемия от COVID-19 показа значението на работата от разстояние като една от важните противоепидемични мерки. Тя е подходяща за широк кръг професии и в сфери в обществото на производството и обществото. Къде сме ние за Европа? Данните са от 2017 година. България на едно сравнително средно европейско ниво по разпространение на дистанционна работа. Подобни сме на Испания, на Румъния. Разбира се, доста по-назад от лидерите, които са в Скандинавия. Като трябва да обърна внимание на тази графика, че работата от вкъщи във всички страни е сравнително малък процент, да речем не повече от една трета, даже и често и по-малка, от общия брой на дистанционно работещите. В отговор на пандемията от COVID-19 редица фирми и организации насочиха своите служители към дистанционна работа. Тя, както се вижда, и за България не е нова дейност, нов вид работни места, но са многобройни служители и техните менеджери, които попадат в тези условия за пръв път. За съжаление, в тези условия това става без предварително планиране, обучение в условия на спешност. Някои от трудностите, които трябва да си припомним за дистанционната работа, това е поддръжката на инфраструктурата и оборудването. Сигурност, които съществуват за оборудване, което е хардуер, но и софтуер, телекомуникации, обучение на работещите за работа с нов софтуер и оборудване, увеличаване на състава на IT отделите с цел оказване на своевременна помощ. Намалява се прякото взаимодействие между служителите, особено когато работата се извършва по различно време на денонощието. При покриване на семейен и професионален живот, неумение за разпределение на времето и самодисциплина и други, създаване на устойчиви навици за работа в такива условия, както се вижда, трудностите могат да са от различен характер. Основно трябва да се каже, че мениджърите трябва да са запознати с трудностите при дистанционна работа, за да могат да взимат мерки. Като една от трудностите е липса на контакт лице в лице. Мениджърите и техните служители често изпитват дискомфорт от липсата на комуникация на живо. Недостатъчна информация. Следващото е наличието на достатъчна информация при работа.
При започване на дистанционна работа, често този проблем се подценява и се отчита едва когато работата започне и се оказва колко много време отделят служителите за получаване на допълнителна информация, която е свързана с преките им задължения. Социалната изолация е известен фактор. Тя е свързана както с стреса при работещите, така и с някои неблагоприятни резултати за фирмата, като евентуално възможност за поява на увеличаване на текучество сред служителите, намаляване на продуктивността на служителите, изпускане на срокове и така нататък. Често се представят снимки на щастливи служители, работещи в къщи. Трябва да си кажем, че снимки като тези широко се използват в медиите, но това са примери за неефективна работа в къщи. Работодателите трябва да са сигурни, че техните служители разполагат за достатъчно работно пространство, както и подходящи грижи за децата си. В условия на внезапен преход към дистанционна работа и двете основни условия могат да не се спазват, което има отрицателни резултати върху работата. Менеджерите следва да се оказват съдействие на служителите си при дистанционна работа. Един от начините е създаване на структурирани контакти. Менеджерите ясно трябва да определят честотата, средствата и точните моменти на връзка с екипите, за да има известно спокойствие на работещите и ред в обмяната на информация. Важна характеристика е, че всичките контакти са редовни и служителите знаят, че могат да се консултират с менеджера и да получат отговор на своите въпроси. Осигуряване на различни възможности за комуникация също е важен момент. Изключително важно е да се знае, че само електронна поща не е достатъчно. Вариантите за осигуряване на средства за комуникация са различни. Като една примерна схема, представена от колеги от екипа на професор Коложи от Милано за медицински персонал в голяма болница, е поставена на първо място на телефона като средство за комуникация. Второ, WhatsApp Messenger е приложение, с което те имат опит. И на трето място електронна поща. Този набор от инструменти за комуникация се оказва оптимален за тях. За различните организации и фирми той може да се разширява с видеовръзки и специализирани чатове, затворени и така нататък. Насърчаване и емоционална подкрепа в ситуация на в която се намираме, е важно да се менеджерите да поддържат по-тесен контакт, по-чест контакт с своите работещи и да споделят техните безпокойства и тревоги, като евентуално дават практични съвети за преодоляване на проблемите. Спадовете на производителност могат да се дължат важен ефект на дистанционната работа, който може да настъпи при някои фирми, като може да се дължи на изолацията и стреса от една страна, може да се дължи на чисто технически затруднения с комуникацията, техническото оборудване, което е предоставено на служителите и така нататък. Изграждането на подходящата инфраструктура за дистанционна работа обикновено иска планиране. В условия на спешност въпросите трябва да се решават бързо и тогава всъщност печелят фирми и организации, които имат активни, достатъчно оборудвани IT екипи, които да се справят с това натоварване.
подходящите средства за комуникация всъщност могат да доведат оптималния вариант да се поддържа екип от колеги, работещи заедно, а не само група служители, които работят в изолация. Така че средствата за комуникация, доброто познаване на всички, от всички служители, на доброто познаване и редовно, лесно използване на тези средства за комуникация, е много важно за екипната работа. Две думи за алтернативните работни места извън дома и офиса. В момента основно се говори за работно място в подсигурен офис, в защитена среда и у дома. Възможно е да има приспособени офиси в провинцията, някакви по-малки, които да се използват при график за ползване и да бъдат работното място, което да не бъде в дома. Това е също един добър вариант, върху който все още има доста да се работи. За важната комуникация, важността на комуникацията, вече си казахме, но контрола на постъпващата при служителите информация също е много важен. Филтрирането на фалшивите новини или избягване на завиване на служителите с твърде големи обеми информация е изключително важно за ефективната работа. Насоки за ергономичната организация на работното място при дистанционна работа. Основно се работи с компютър. Основният документ, към който може да бъде помощното средство, е наредба номер 7 от 2005 година за минималните изисквания за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд при работа с видеодисплей. Разбира се, не всички изисквания на наредбата могат да бъдат осигурени при преминаване в спешни условия в домашен офис. Важно е да има сигурност, че се осигуряват подходящи за работа компютри, независимо служебни или лични, с инсталиране на целия необходим за работата и конфигуриране, разбира се, на този софтуер, който е необходим за работата. Работното пространство се определя от основните принципи на ергономията, неговите размери зависят от използваното оборудване, дейността и антропометричните характеристики на работещите. Две думи за осветление. Добре проектираното осветление, което има в повечето офиси, е трудно да се постигне в домашни условия, но може да има две основни насоки на първо време, нали, за служителите, че допълнителна светлина може да се осигури с преносими източници, на така наречените настолни лампи. И втория важен момент е да се осигури контрол на дневната светлина в домашни условия, чрез поставяне на штори и пердета и да се избягва разполагането на работното място непосредствено до прозорците. Попадането на пряка слънчева светлина върху работното място и дисплея води до бърза умора и поява на зрителни оплаквания. Тук прескачам някои по-несъществени изисквания, така препоръки, които са достъпни вече споменаваните сайтове в интернет. Само ще подчертая, че предимно в домашни условия се работи с лаптопи, като един елемент, който се пренебрегва системно, е използването на пълноразмерна клавиатура и мишка, както и различни видове подложки и стойки при работа с лаптоп. Само един пример. Работна поза с използване на подложка за преносим компютър. Очевидно е как работната поза се променя и позицията на гърба се изправя.
режима на труд и почивка, не може да не си кажем две думи за това важно нещо. Режимът на труд и почивка зависи в случая до голяма степен от създадените навици на служителите. В тези условия, в които попадаме, обездвижването се превръща в сериозен проблем. Почивките при работа и осигуряването на движение на открито са средства, които поддържат добър тонус и работоспособност на работещите. Благодаря за вниманието. Благодаря, доктор Станчев.